Добре дошли в новото ни видео. Нямаше ни доста време, затова в началото ще започна с това да ви покажа какво свършихме през цялото това време, в което не сме снимали. Подменихме ВК инсталацията, обаче направихме една грешка, като не използвахме кълчища, за да захванем тръбите една за друга, където трябваше да направим това нещо, а използвахме тефлонова лента и всъщност тя подаде, понеже налягането тук е доста силно и сега това нещо трябва да се преправя. Дупките, които сме ги изкъртили, сме ги направили толкова големи са поради факта, че трябваше да махнем старите тръби. В банята изкъртихме всичко възможно, което успяхме. Свалихме плочките, банята е готова вече за да се измазва, но нея ще оставим за малко по-нататък. Всъщност тръбите имахме проблем с тях, понеже това е комин и те минаваха така зад комина. Изискваше доста трудоемка работа, но всъщност справихме се. Сега ни остана един много малък детайл да поправим и всичко ще е наред. Когато се наводнихме, мислихме, че тръбите са в много лошо състояние и заради това тръгнахме да ги сменяме изцяло. Но всъщност, когато започнахме от вторият етаж, видяхме, че тръбите всъщност са в добро състояние. Не са били пред корозия, не са били ръждясали. Всъщност това, което е причинило наводнението, е било такова кранче, което се слага допълнително за пералня. То се е спукало и от него е стекло толкова много вода, 10 кубика колкото бяха. Успях да обърна всички прозорци отвън, следователно вече започнахме да обръщаме прозорците и вътре в нашия дом. Като с този прозорец съм на 50% готов. В момента действаме по този прозорец и в този клип ще гледате основно, може би, как обръщаме прозорци, а може и във времето да добавим нещо допълнително. Така че продължавайте да гледате напред. Друго съществено нещо, което направихме, беше, че подменихме частично нашата инсталация на вторият етаж, като кабелите вече са прекарани и единственото, което трябва да направим е, разбира се, да шпаклуваме, да боядисаме и да сложим контактите. Друго, може би, което виждате в тази стая е, че махнахме тапетите, които бяха много досадни. 3 човека, горе-долу, мисля, че 8 часа работихме върху тях, понеже бяха лепени с много здраво лепило. Но важното е, че се справихме, вече стаята изглежда наистина добре. В тази стая имаше една голяма секция, тя също беше изнесена и имахме малко така логистика в долната част на къщата, където трябваше да изнасям стари шкафове, за да направя място на тази секция, понеже искаме да я запазим. И опитахме се да изчистим всичко на втория етаж, да си го направим по-приветливо за работа, за да може да действаме, да имаме пространство и в същото време да сме по-продуктивни в нашата дейност. Друга промяна, която се осъществи в нашата къща, макар и с непряко наше участие, е, че в градината имаме засадена реколта, зелен лук, имаме домати, краставици, като в момента положението е такова. Представлявайте това нещо. Не е професионално, но ние нямаме време да обръщаме внимание и отвън в градината. Действаме си вътре, но това все пак дава някакво усещане за свършена работа. И след като ви разведох и ви показах какво сме свършили до момента, сега е време да се захващам с основната дейност, за която съм дошъл, а именно обръщането на вътрешните ни прозорци. Първото нещо, което използваме е рулетка, за да се измеря какво парче гипсокартон ще трябва да си отрежа, за да мога да работя с него. Отрязваме си едно парче гипсокартон, който ще ни свърши работа и след това следва да го залепим. Преди да започнем да лепим гипсокартона, трябва да се нагласим лазерния нивелир, като моят си го купих много наскоро. Струва само 8 лева от Китай, но съм доста доволен от него, понеже си има една вертикална, има хоризонтална линия, които могат да светят заедно. И сега вече е време за лепене. За лепенето на гипсокартона използвам обикновено лепило на Knauf Perofix, мисля, че се казва. Като преди да си го закупя този пакет, не за първи път ще го използвам, използвах ето този пакет лепило, като разликата между двата пакета е, че този много с малко отворено време за работа, докато другият има доста повече такова.
което за мен е много добре, понеже аз работя по-бавно, понеже съм начинаещ. Така че сега ще видим как ще се справя с това лепило и ще ви кажа тъкмо какви са ми впечатленията. Първо си сложих водата, материала и сега ще го разбъркам. Като е много важно всеки път след като работите с материала да измивате кофичката добре, защото добре измитата кофичка инструмент удължават отвореното време на следващата партида материал, който ще нанесете. Слагам материала плавно, за да си преценя най-добрата консистенция, с която мога да работя. Гледам да го правя да не е много гъст, нито много рядък. Със сигурност това лепило, което в момента използвам, е с доста по-различна консистенция и специфична миризма от другото. Та ще видим общо взето дали ще ни свърши работа. Също друго хубаво нещо, което може да правите докато лепите. Не винаги може да се изчислите колко точно лепило ще ви трябва за гипсокартона. Затова е хубаво, както аз там имам, например, дупки или пък тези дупки от кабелите, които са ми останали, да има някъде, където да хвърляте материала, да го разнасяте, защото да не отива в боклука, понеже пари струва и е хубаво да може да го използвате за напред. Ето аз в момента си направих малко по-гъст материала, слагам малко вода да разбъркам по-добре и мисля, че вече консистенцията е добре. Ето така трябва да ви стане горе-долу материала, да не се стича от шпаклата. Трябва да е малко по-гъст, за да може да се хване хубаво за стената. И общо взето в момента това, което трябва да направите е... Не знам дали съм най-добрият човек, който трябва да давам съвети, ама взимате си една топчица и я нанасяте върху гипсокартона. След това обирате хубаво. Взимате още една обилна топка на още едно място върху гипсокартона. Виждате, трябва да не се стича. След това продължавате по същия начин, докато не го разнесете, поне на 4-5 места обилно. Когато ни сменяха дограмата, точно този прозорец беше малко по-проблемен и виждате, че от тази страна горе също са ни взели малко повече от стената, което предразполага да слагаме 2 или 3 парчета гипсокартон, но това не е толкова голям проблем, така че ще се справим с него. Така, пускам си лазерния нивелир. В момента използвам и вертикална и хоризонтална, като ще си нагаса да съм само на вертикалната и слагам парчето гипсокартон. Като гледам, що годе да е равно. Ето така. Мисля, че се получи сравнително равно. Малко трябва да го натисна навътре. Горе също. Така. И това, което остава, просто ще си го обера. Ето така. Гипсокартона вече е положен на прозорците. Обърнете с гипсокартон. Единственото, което остана е да сложим алуминиеви тъгли и фугата, с която да запълним. Това, което всъщност направихме в момента, освен че обърнахме частично прозорецът, е да започнем обръщането на този прозорец, като горе сложихме парчето гипсокартон и го подпираме с тези алуминиеви ъгли, които подпомагат това да захване по-добре към стената, понеже лепенето на гипсокартон отгоре е малко по-специфично. Това ще предстои така една вечер, понеже ние вече ще си тръгваме от тук. Но преди да се тръгнем, ще изрежем още едно такова парче, ще изрежем и 2 парчета за този прозорец, които са отгоре, нали, за да може да се подпомогнем следващия ден, направо да дойдем и да започнем да работим, да лепим. Това, което искам друго да кажа за материалът, който използваме, със сигурност има в пъти повече отворено време, отколкото миналия материал, който използвахме. Доста по-лесно се работи с него, така че препоръчвам ви го.
спрямо това лепило, което ви показах по-рано, това е по-добро от към отворено време на работа. От към издръжливост не мога да ви кажа със сигурност. Това е за днешната ни работа. Като цяло, това, което правим е да си изолираме доста добре чувалчето с сместа, да си измием инструментите и вече може да ходим да си почиваме. Здравейте! Ден втори, откакто снимаме това видео и сме на обекта. Преди да започнем с съществената част от нашето идване, именно обръщането на вътрешните прозорци, искаме да ви споделим за нещо, за което всъщност ние научихме преди малко. Ето тук, както виждате на каналите, които са направени за кабелите, аз сложих малко лепило, понеже мислех, че това е добра практика. Това лепило ми хартисваше, когато лепих гипсокартон и за да не го изхвърлям, реших да запълвам каналите. Обаче лепилото няма тази гъвкава способност във времето и реално то ще се напука. Така че ще махна това лепило, което съм сложил и ще се запълня каналите както се трябва, именно с фуга. И преди всъщност да започнем нашата работа, понеже се намираме в къща, ние изкочиха няколко ангажимента, които трябва да свършим. Те са мънички детайли, но все пак ще ги направим, така че хайде да действаме. Първата задача е да извадя това шило от камъка, да щупа камъка, за да може портата да се отваря повече, понеже тази част на камъка пречи. И това шило го заклещихме с картач и сега трябва да го извадим. Ми не става. Няма да мога. Реално има много голям откат това нещо. Аз удрям. Чакай. Никога не казвай никога. Стана. Поне това го извадих, ама надолу не може. То дори не ставаше с... Ти докъде снима? Сега снимам? Поне извадих шилото като цяло, ама тази част тук на камъка няма да може да я махнем. Само с картач може би. Много е здрав, просто. И то много мощен картач трябва. Да, добре. Така, втората задача е да махна тези израстъци, тези лиани, които са тръгнали нагоре по покрива ни, защото почват да местят керамидите, циглите, пълнят улиците с боклуци. Ще опитвам тук да ги разделя. Има много мравки. Дайте някакъв съвет за справяне с тези мравки, че са плъзнали яко. Сега, понеже гледах видеята и видях, че ъгълът не е много добър и ще ви покажа какво съм свършил. След това ще направим и третата задачка за днес. Сега тръгваме. Нагоре. Това изчистих преди малко. Като се опитах тези листа да ги избутам напред. Но като цяло проблемът ми е тук идеята ми е тук да нямам растения. Този покрив не ме интересува. Виждате, нататък имам още такива лиани. Тях няма да ги чистя, понеже тази дългата постройка ще подлежи на реставрация след време. Сега, какво трябва да направим? Ето тук горе съм си подготвил цимент, вар, водичка, една кофа и отиваме нататък. Сега, това не е най-красивото нещо, което сте виждали, ама така стана. Това са кабелите и тук съм ги запълнил с вар и цимент, докъдето върват. Обаче вчера викам, я да видя дали това нещо е стегнало към земята, вдигам, не знам дали е нормално по този начин, въобще, може би защото е много прашна земята. И учупих едно малко парченце тук с вар и цимент, сега ще го подмажа да не го ядат мишките просто. Не че има мишки, ама да се подсигуря за всеки случай. Готово. 5 минутки работа. Както винаги си забърках повече от необходимия материал. Сега ще го сложа в банята, където имам още дупки за попълване от ВК инсталацията. И вече продължаваме напред с съществената част. Така, успях да свърша тези извънредни задачки. Заемам си с съществената част. Трябва да обърнем този прозорец. Също и този прозорец днес. Но идеята е да лепнем гипсокартон само на горната част, понеже той трябва да лепне. Преди да го сложим него, няма смисъл да режем страничните парчета гипсокартон, понеже няма сме сигурни точно колко сантиметра дължина трябва да бъдат.
Така че нека видим какво ще успеем да направим. Така, свършихме малко работа тук горе, сложихме едно парче гипсокартон на този прозорец, 2 парчета гипсокартон на този прозорец. Оказва се, че за двата прозореца ще ни трябва още едно парче гипсокартон. Вече е изрязан. Това, което трябваше да направим, го направихме. В момента имам още малко работа да свърша отвън. Тя е свързана с раздробяваме в момента старата дограма, махаме стъклата и режем рамките. Другото, което е да хвърлям малко букуци в контейнерите, което няма да ви е толкова интересно. Така че това е за днешния ден и следващия ден продължаваме с недовършеното от днес. Ден трети, откакто снимаме това видео. За днес задачите са ни да махнем тези два дерека, да махнем теловете от тях. Също така тук да изчистим, за да мога да сложа една печка, която ще използваме като външна печка за разни нужди. Друга цел е да махнем ето този дерек, който е тук наклонения, да изрежа теловете, да пренесем този дерек на друго място, понеже тук вече пречи. И всъщност печката, за която искам да ви кажа, ето тази. Това е печката, която ще изнесем навън. По принцип не мислим долу да разполагаме с печка във времето, защото виждате там как е направен комина. Изключително нефункционален е, понеже е много опасно. В смисъл, това няма никакви мерки за сигурност, че няма да се случи нещо лошо. Единственият начин е да си изидаме нов комин отзад, който супер много ще оскъби и забави процеса, така че долу най-вероятно няма да разчитаме на печка на дърва за отопление, по-скоро климатик, конвектор или там каквото дойде във времето. Така че за днес тази печка също е цел да я изкараме и да я приспособим някакво място отвън. Готови сме, с това ще приключим за днес работата ни тук. Горе-долу ни отне час и половина да свършим това нещо, ама с толкова време разполагаме, така че това ще е за днес. Печката е пренесена, дереците са ето там горе занесени, към 6-7 дерека пренесохме и общо взето тук си освободихме място. Доволни сме от работата и следващия ден ще видим какво ще правим. Като за финал на това видео се включвам и аз. Със сигурност сте забелязали, че от доста време не сме качвали, но ние имахме доста промени в нашия живот, така да се каже, които са хубави. Аз родих преди няколко месеца, т.е. на 3 юни. Може би сте забелязали, че видеото, което сме снимали, е горе-долу от края на май, тъй като разсада так му беше засаден. И от градината може да забележите, че е към края на май снимано всичко това. Но няколко дена след снимките аз родих и имахме доста други неща завършени, както може би се досещате. И нямаше време много за обработка, за качване и така нататък. В другият клип, т.е. в следващото видео, съм решила да ви разкажа малко повече за нашето бебе, за това какво се случи. Всъщност, малко след като купихме тази къща, аз забременях и работата по къщата доста се забави. Предполагам, ако не бях бременна, можеше да се случи малко по-бързичко, но разбира се, това няма как сега в момента да го знам, дали ще бъде така. Но все пак имаме един малък човек с нас и това ни е най-важното в момента. Опитваме се да направим втория етаж и да се нанесем възможно най-бързо, колкото е възможно по-бързо. Но това ще видим как ще се случи с времето. И се радвам, че мога да споделя това с вас и смятам, че съм длъжна да споделя това с вас, тъй като доста... Иван ми научила да шкури. Ще ви показваме целият процес горе-долу, доколкото можем, с снимките за снимането на ремонтите, които вършим. И се надявам това, което правим по някакъв начин да ви докосва, да ви харесва и да се чувствате добре, докато ни гледате. Ако искате, може да ни последвате в Instagram. Сега сме се направили и TikTok и там ще качваме различни кратки видеа. Така че ще се виждаме, да се надяваме по-често. С малко бебе, но обещавам, ще се опитваме малко по-често да качваме. Вече нямаме оправдания. Чао!